Великден прилича много повече на Хелоуин, отколкото си мислиме. Намерих някои стари ритуали, които са доста интересни. В Швеция до ден днешен малки момиченца се обличат като великденски вещици и обикалят от врата на врата, искайки лакомства от съседите си. Свързано е с древно вярване, че вещиците по време на Страстната седмица отивали на голямо пиршество с дявола. А за да успокоят вещиците или духовете, хората често поднасяли сладки неща, храна или други дреболии. А как отивали до пиршеството? С метли, лъжици и дори с черупки от яйца. За това има и друго древно вярване, че когато едно яйце се изяде, неговата черупка веднага трябва да бъде счупена, за да не може да бъде използвана или демон да влезе вътре в него. Даже в някои части на Италия, след като черупката от яйцето се счупи, се заравя в градината, за да може злото да бъде заровено и далече от дома. Това не е всичко. Хората вярвали, че яйцата могат да предсказват смърт, ако едно яйце се счупи и вътре в него има червена ивица, значи някой твой близък има вероятност да умре.